Хей, здравейте отново! Това съм аз, Мария Горкина. Извинете, че не съм снимала отдавна, но сега ще снимам, за да ви покажа този невероятен парфюм, който е много красив и на Флора. Така. Той не ми е коледен подарък. Имам го отдавна, подариха ми го за рождения ден, който беше май месец. И така. Да. И сега ще ви го покажа, за да може да се запознаете с него. Има на всички Wings, но на мен ми подариха на Флора, тъй като знаете, че е моя любимка. Ако мога, някой път ще взема на една приятелка, тя има на Стела, ще взема и ще ви го покажа, ако имам възможност. И взема и ще ви го покажа, за да го видите и него, но сега тя не живее тук, в нашия град. И не мога да го взема така, но когато има възможност, ще го взема и ще ви го покажа. И така, и да започваме с парфюма. 1 минута и 10 секунди вече говоря. И така. Това е Флора, която тук мирише едно цвете. Това са крилата, които са нещо като огледални. Са гланцирани. И се вижда камерата ми. Но иначе орнаментите са много красиви и оригинални. Тъй като това е оригиналния. И тук пише нейното име. Тук пише името на фирмата. Тук пише Wings Club, както и тук. И тук се вижда малко Флора. Тук има някакви надписи, но тук пише само Wings Club и това сърце е закрито от някакъв етикет. Всъщност това сърце го има тук, сигурно вътре пише Флора, но както и да е. Така, сега ще го отворим, за да ви го покажа. Извинете, но ми е трудно с една ръка. Ето, извади го. Така, сега ще ви го покажа. Ето го и него. Много е красив. Да, много е красив и тук пише Wings Club, естествено. И тук има ни цветя в стил Флора, естествено. На Стела има някакви слънца, но когато мога ще ви го покажа. Така. Ето. Много е красив. Когато намеря колието, ще ви го покажа също. Но то е на розова нишка с ни такива орнаменти там. И ни като камъчета розови и зелени, но както и да. И тук има цветенце покрай надписа на Wings Club. И се вижда. Ето го. Това. Пачката е розова, няма орнаменти. И така, това беше от парфюма. Надявам се да ви хареса. И гледайте другите ми клипове, забавлявайте се, харесвайте, коментирайте и не забравяйте да се абонирате, както весела Коледа и щастлива Нова година! Чао, чао!